Ето, в следващите минути ще ви покажем нежни и лирични изпълнения на момичетата от плувен клуб Пирин, артистично плуване във вода. При мен сега са Теди, Дари и Анхела. Теди и Дари преди дни бяха на лагер сбор с националния отбор девойки младша възраст. Момичета, как протече лагера? За първи път ли се събирате с националния отбор? Теди? Да, за първи път се събираме с националния отбор. Беше много добре. Тренирахме, супер беше. Добре. Дари, как беше атмосферата там? Нови момичета, не са момичетата тук от клуба. Интересно ли беше? Трудно ли беше? Да, беше много трудно, но въпреки това беше много интересно, защото запознанствата с другите момичета беше интересно. И тренировките бяха доста трудни, но се издържа. И да кажем само, че докато ние разговаряме с част от момичетата, във водата вече виждаме Вили, която също е част от националния отбор девойки младша възраст, която показва индивидуално изпълнение. След малко и нея ще я попитаме трудно ли се състезава като в артистичната гимнастика. Ето я вече Вили. Здравей, Вили! Видяхме едно твое индивидуално изпълнение. Кога е по-лесно? Когато си сама във водата или когато сте целият отбор? Когато сме всички заедно, защото е трудно да се синхронизираме. Анхела също е с нас и ти си част от отбора на плувен клуб Пирин по артистична гимнастика във вода. Какво те привлече в този спорт? Много е красив, не е като другите спортове и е съчетание от няколко спорта, като гимнастика, плуване и балет и подобни. Да те попитам и теб, как е по-лесно, да си сама във водата или когато сте целият отбор? Когато сме целият отбор, защото е по-колективно и ако е по-лесно просто. Защо предпочете артистичното плуване пред обикновеното плуване? Защото повече ми харесва обикновеното плуване, не ме привлича толкова много, колкото артистичното. Какво е хубавото в артистичното плуване? Кое е най-интересната за теб част от него? Може би елеваторите, защото доста хора бутат и изглежда много красиво. На някои хора им харесва. Ето и Теди, която току-що излиза от басейна. Как се издържа дълго време под вода? Винаги ме е впечатлявало колко много време издържате под водата. Тренировки, много пъти тренираме под вода и така издържаме, като тренираме. Колко години се занимаваш ти с този спорт? 4. Супер и много се радвам, че тренирам такъв спорт. Имате освен занимания във водата и на сухо. Какво правите освен във водата упражненията? Тренировки, силови, гъвкавост, шпагати, махове, такива неща, за да се разтегнем. С танци занимавате ли се? Защото това, което показвате е един танц във вода. Не се занимаваме, на сухо го правим всичкото и после във водата. А как мислиш, дали е по-лесно да се танцува във водата или на сухо тук край басейна? На сухо е по-лесно, във водата е много по-трудно. Заради въздуха, движенията и така. Сега какви участия ви предстоят? За какво се готвите? Разбрахме, че в края на годината тук подготвяте един спектакъл. Вили? Ще имаме спектакъл декември месец и ще е доста голям с много отбори и да. Готови ли сте за него? Какво ще изненадате зрителите тук в плувния комплекс тази година? Да кажем на 22 декември е вашия спектакъл. Ще има много светлини, ще има много елеватори, салта и ще бъде звездно, да. Доста голямо ще е. Какво друго ще могат да видят зрителите? И какво искате да им кажете пък, да дойдат ли, да ви гледат ли? Защо трябва да дойдат да ви гледат? Колкото повече хора, толкова по-добре, защото според мен на тях ще им хареса и също така ще играем с свещи във водата, с факли. Да, и е по-трудно, защото е с истински огън. И според мен ще е доста интересно и може да ни дойдат да гледат повече хора. Йога във водата, факли във водата. Как се постига това нещо? Факлата все пак е огън. Как така ще я държите така, че да не се изгасне? Държиме просто по-високо и е трудно, защото наистина да не изгасне. А когато изгасне, просто отиваме един до друг и запалваме от другата. Момичета, за какво мечтаете? Мечтаем да постигнем повече неща, по-напред да отидем със спорта и да.
Ти за какво мечтаеш? Да отида на Олимпийските игри и също да стана като моята треньорка. Чухме, вашите съотборнички мечтаят за Олимпийски игри. Вие двете, ето сега излизате от водата, вече сте част от националния отбор. Какви са мечтите ви? Докъде се простират те? Ами аз също така, като велика, искам да стигна до Олимпийски игри. Разбира се, да стигна много напред в този спорт, защото на мен много ми харесва и искам да се развивам за напред. Теди, ти, до кога мислиш да продължаваш с артистичното плуване? Още години. Много ми харесва този спорт и много се радвам, че го тренирам. И аз също искам да стигна до Олимпийски игри. И сега да идем към треньора на момичетата. Видяхме колко са красиви, колко са нежните. При мен е Миглена Бояджиева. От колко години развивате артистично плуване тук в плувен клуб Пирин в Благоевград? Значи артистичното плуване е от 2017 година, 6-та година го развиваме. Още 3-та година вече имахме шампиони на България. Децата работят много усърдно, харесва им, личи си, че го правят с желание, затова може би и резултатите са на лице. Тази година в комбинираната програма са шампиони на България, в дуета при децата са шампиони на България, солото Божидара Борисова е шампионка на България, Теди е вице-шампионка. Плувен клуб Пирин и артистичното плуване върват много добре. Има ли интерес към този спорт в Благоевград? И сега тук виждаме само момиченца. Могат ли и момчета да се запишат на артистично плуване? Принципно интерес има, но когато стане трудно, защото това е спорт, който е комплексен. Има балет, има художествена гимнастика, въобще сила, издръжливост, плуване. То е много комплексно и когато стане трудно, има отлив на деца, но принципно и спорта е бутиков. Участват малко деца. Принципно имаме право на 3 солови дисциплини, 3 дуета и така по-добре да има по-малко деца, за да може да се работи по-добре. Имате, да кажем, и девойка в националния отбор, девойки старша възраст, която вече е участничка и на световно първенство. Докъде се простират и вашите амбиции? Питахме децата, те мечтаят за Олимпийски игри. Ами като всеки треньор и аз мечтая за същото. Може би гледаме в една посока. Ралица Георгиева вече беше на световно в Гърция тази година, август месец. Комбинирана програма имаше и ансамблова програма. Станаха 12 и имаше финал, което е много добре. Лесно ли се поставят съчетания? Работите с малки деца? Къде са най-големите трудности? Ами, тук трябва да кажа, че имам помощничка, една от най-успешните състезателки в България по артистично плуване, Христина Дамянова. Тя много ми помага. Помага ми чисто психологически, тя е психолог на клуба. Помага ми с поставянето на съчетанията, с хореографията, с музиката. Без нея просто няма как да ми се случат нещата. И за край на нашето включване, може ли да ни покажат децата нещо за последно и поне нещо мъничко от това, което ще видят родителите им, близките им и всички гости на спектакъла на 22 декември? Да, сега ще ви покажем част от спектакъла, ще изиграят ансамбъл, но малка част, за да можем да запазим тръпката. Нека да видим малка част сега от това, което момичетата ще покажат в навечерието на коледните и новогодишните празници. Спектакълът, да кажа само, се казва "История за танца на времето и водата". Докато Миглена търси музиката, аз само да я попитам, как подбирате музиката? Имаме си хореографката, която си подбира музиката. Аз не участвам там. Просто ми е трудно всичко да правя. Момичетата, питате ли ги, когато избирате музика? Да, допитваме се и до тях, защото тяхното мнение е много важно. Все пак те ще играят. Има такива, които играят на по-силна музика. Има такива, които играят на нежна музика, така че допитваме се, да. Всеки път. Да. Готови сме вече сега да видим част от съчетанието.
Това беше красив спорт, красив танц, красиви момичета тук от басейна в Благоевград. Разбрахте, предстои и коледен спектакъл на момичетата, така че, колеги, заповядайте, ако имате път към Благоевград, да се насладим заедно на красотата на танца във водата. Това е от нас. Благодаря много, Станислава. Това беше Станислава Христова на живо от Благоевград и плувен клуб Пирин, който празнува своите 300 годишнина. Щях да кажа 30 годишнина. Ами, момичетата са страхотни, на добър час им пожелаваме.